Здравейте, казвам се Владимир и ще се опитам накратко да представя метода за взимане на костни ядки за палеохистологичен анализ. Методът е представен за първи път от Мартин Сандър, палеонтолог от Института Штайнман към университета в Бон и по-късно доразвит от негови студенти. За първи път го използвал през 2000 година за изследване на костната хистология на динозаврите от популярното африканско находище Тентагуро. През 2009 година Коен Штейн и Мартин Сандър официално публикуват в научната литература детайлно описание на методологията за взимане на костни ядки за палеохистологичен анализ и в основата на тази публикация, съответно се подготвих аз и ще се опитам да покажа в момента как се провежда това взимане на проби. Необходима е бормашина за предпочитане, такава, която може да работи на автоматичен режим, защото освен ако не разполагаме с 3 или 4 ръце, няма как да се оправим. Трябва и също така стойка за машината, торби с пясък или в случая аз съм използвал ориз като заместител, които да бъдат подложени под коста, от която ще взимаме проба, като целта им е да уберат част от вибрациите и да възпрепятстват разрушаването и нараняването на фосила. За пробиването използваме бор корони, в случая са с ширина между 12 мм и 10 мм. Колкото е по-голяма коста, толкова по-големи бор корони могат да бъдат използвани. Необходим ни е някакъв пластилин, в случая това е пластилин за скулптиране, понеже е малко по-стабилен от обикновения пластилин и по-добре прилепва към костите. Него го използваме, за да направим нещо като преграда около коста, в която да сложим вода, която играе ролята на охладител и на смазка при пробиването, за да намалим деструктивните ефекти върху фосила, от който взимаме проба. Преди да вземем да дупчим фосила, е добре да сме го измерили, да сме го документирали качествено, да направим снимки. Тук това е метакарпална кост от трипръстъкъл на Хипарион. Метакарпалите са ето тези кости на дланите. И тук се вижда как изглежда коста след като бъде взета проба. Преди да пробием, трябва да отбележим с молив или с някакъв маркер вертикалната ос на коста, понеже след като вземем проба, ние срязваме още веднъж, за да изработим микроскопски препарат, с който да изучим костните тъкани. Самия микроскопски препарат се реже в равнина, която е перпендикулярна на дългата ос на коста. Затова е много важно преди да вземем да дупчим, ние да сме ориентирали образеца в пространството. И след като всичко е готово, подготвили сме фосила, сложили сме и вода, пристъпваме към пробиването. Добре е да се ползват някакви предпазни мерки за препоръчване, поне очила, понеже някой път костите се чупят и летят фрагменти, които могат да наранят очите. По желание може да се използва и маска заради прахоляка, който се вдига. Пробиването се прави бавно, като гледаме да не счупим коста. Самото пробиване.
Костта е срязана поне до срединната празнина. Сега в момента махаме пластилина, който сме сложили за предпазване. Виждам, че тук се очупило парченце от костната стена, което по-късно ще залепим обратно. Но костта си е абсолютно цяла, както може да се види. Взета е само ядка, която след малко ще изкарам от бор-короната. В случая ядката остава в бор-короната, защото в нея няма отвори, които да изкарват навън част от стрития материал и по този начин пречат на самата ядка да излезе сама. Ако ползвате такива бор-корони с процепи, не би трябвало да имате подобен проблем. Като цяло този метод е по-малко деструктивен, защото не налага, както традиционните методи, да се реже цялата кост и да се взима костен пререз от пълния диаметър на коста. Това е подходящо за този метод за взимане на костни ядки. Е подходящ за фусили, които са с по-висока научна стойност и е важно да бъдат запазени възможно най-близо до първоначалния си облик. Сега ще извадя и ядката. Изваждането в този случай трябва да се прави внимателно, защото не бива да нараняваме най-външната част на костта, понеже тя запазва данни за индивидуалното развитие на животното в късните етапи от живота му. И ето, по този начин изглежда костната ядка, запазена е абсолютно цялата костна стена и информацията в нея може да ни покаже какво се е случило през живота на индивида, чиято кост изследваме.